изживяване. Освен информация и билети, фоайето предлага началната точка на изживяването. Система от прожекции показват както липсващите на стената скулптури, така и тематични изображения. Посетителите се запознават с монумент в Бузлуджа такъв какъвто е. Архитектурата е непроменена. Падащи екрани, скрити в окачения акустичен таван, служат за разказване на истории и представяне на експозиции. Една от темите е историята на мястото, създаването, използването, разграбването и преосмисленето на Бузлуджа. Мобилни седалки, а при необходимост и маси, преобразяват мястото в модерна и функционална конферентна зала за около 400 човека. Изживяването в Бузлуджа включва целогодишен културен календар с събития в сферите музика, кино, театър, танц, мода и други. В галерията посетителите могат да се насладят на запазените мозайки и на природната красота. Подвижни ламели се грижат за контролирането на светлината. Те могат плавно да бъдат превърнати в екрани, предлагащи виртуално пътешествие. През деня ресторантът е място за отдих преди и след посещението, а вечер обслужва събитията с кетеринг и привлича кулинарни любители. На върха на 70-метровия пилон, на две нива, посетителите могат да се насладят на изключителния планински пейзаж целогодишно. Посещението до върха е възможно чрез панорамни асансьори или чрез новото стълбище, което преминава между двете 12-метрови рубинени звезди. На първо ниво има стеклена платформа, върху която могат да застанат. На второто ниво се открива 360 градусова панорама от центъра на България. Бузлуджа не може да бъде водеща световна културна дестинация. Може ли да викна? Да викна. На дядо не види. То не е толкова тяло. Бургер. Денис тук? Билен ги трябва учат. Колата нямам никакви яките. Батерията за фенера взели го? Ало? Hello? Да.